Здравейте, казваме сега на Стефан, Румен и Владимир или група Жица. И благодарим, че дойдоха от различни части на България. Така е, 100% Будни събира, за да участвате днес при нас. Добре дошли. Това беше официалният ви телевизионен дебют, нали така? Да, точно. Да. Всъщност, вие честито. Кога се събрахте и как се случи това? Събрахме се септември миналата година. Всъщност не, преди около 2 години почти. Когато аз се прибрах в България и си търсих хора, с които да... Откъде си дойде? От Великобритания, живях в Бирмингам. Защо си дойде? Чакай, да, първо защо си дойде? Каква е тази голяма любов тук, която те привлече? Или просто реши, че група в Англия не е добре да се прави, трябва да я направиш? Реално пробвах, но наистина не е същото и в крайна сметка камъка се тежи. И реших да се върна в България, където искам да се развивам, защото там развитието става по различен начин. И да, общо взето искаме да допринеса по някакъв начин към нашата култура. Добре, ти си дошъл, хубаво. А тези двамата другари откъде ги намери? Обява, предполагам, не. До някъде. Добре, да. Разкажете тази история, защото ние нищо не знаем за вас и затова сме ви поканили. Историите ни са интересни. Разкажете кои сте, що сте, откъде се взехте? Ние с Стефан се познавахме още от преди Пловдив. Той е 2 години по-голям от мене, но се бяхме събирали покрай музиката, бяхме репетирали няколко пъти и когато той се прибра от Англия, всъщност беше публикувал обява в Фейсбук страница, където се намираме музиканти и в момента, в който я видях, веднага свързах с него, говорихме се среща, посвирихме и всъщност веднага се заформи. Чакайте, аз съм зле с географията, но мисля, че тук проблема не е в мен. Ти каза преди Пловдив. Вие в момента живеете в Пловдив. Всъщност откъде? Или Стара Загора, или какво става сега? Значи аз съм родом от София, но съм израснал в Стара Загора, както и той. И оттам се и познаваме. От Стара Загора, а Пловдив е в момента? Да. Така, там живеем ние двамата. Румен, ти? Аз в принцип съм от Бургас, дойдох в Пловдив, за да уча. И там на работа бяхме в един същ езиков център, аз и Владимир. И там се запознахме случайно и двамата бяхме преподаватели. И той ми каже, че свира на барабан. Аз му казах, аз свира на китара, искаш ли някой път да отидем някъде да репетираме. Чакайте, нищо скандално, най-обикновена история, която се случва на всяка група. Ама не, чакай сега, към днешна дата, пък Владимир е в Стара Загора отново, вече не е в Пловдив, нали така? А вие си оставате в Пловдив. Ние сме се в Пловдив. Бургазлията дойде в Румелия някакси, стигна до Пловдив. Добре, как се получава това с репетирането при това положение? Той пътува. Всеки път, като имаме репетиция, той пътува и така. Ти преподаваш Стара Загора, ти преподаваш ли към... В момента не преподавам, надявам се, може би септември пак. В момента занимавам по-скоро с продажби, с клиенти и така. Добре, значи имате си такава работа, но Пловдив, Стара Загора към час и нещо нормално шофиране, защото, нали, има и камери, внимайте как го правите. Колко пъти на ден репетирате? Не на ден, ами на месец? Учители. Да. Нещо такова, да. Всяка седмица се стараем поне веднъж да свирим. Ще трябва да репетирате и повече, защото продукция не се вади така с малко репетиция. Ако искате тая работа сериозно да се случва, а ти усещате междувременно как леко задуха, защото времето така се попритаи. Защото небето сякаш притаи рено, защото идва буреносен облак. Така се казва песента на група Жица. Не е прогнозата. Не е прогнозата. На специалните ни музикални гости днес група Жица ще видим клипа, след което и те самите ще са при нас. Ето ги отново. Така, чуваме сега изведнъж някакво съвсем друго проявление на Жица, всъщност което трябва и да означава името ви. Преди малко акустичното ви изпълнение беше по-мекичко, сега обаче какво се оказа, че май всички обичате по-твърдия звук. Група Жица си е група Жица. То не е случайно, нали? Да. Кои са ви любимите групи, които са ви вдъхновявали или които така ви карат да са модели за вас? Имаме доста така широко скорен вкус помежду си, но така общо групи, които чувстваме като вдъхновение са някои като Alice in Chains, Soundgarden, Foo Fighters. Повече от сиателската сцена, но също така харесваме и класиките. Пък пеете на български. Пък пеем на български. Абсолютно. Това важно ли е за вас? Да, доста. Много държахме на това да пеем и да творим на български език, защото повечето от нашите връстници в момента пеят на английски
А пък ние като творим в България, като искаме да се развиваме в България, не се стори редно да пишем все пак и музиката си на български. Все пак, кой казал, че рок-н-рол не звучи добре на български, абсолютно не е факт това. И много групи като БТР го доказват, че рок-н-рол абсолютно се прави на български език и звучи страхотно. Да. Вие успяхте да направите едно мини турне, след като така, се заформихте като група, 4-5 града пообиколихте, но това е миналото. Сега какво ви чака всъщност в бъдещето? Ами в момента, както видяхте и вашите зрители, започнахме да пускаме няколко студийни записа в студио, които записахме през зимата. Те са общо 4 клипа, вече сме пуснали 2. Миналата седмица излезна и на Не мога клипа, която ще чуете след малко. Предстои да пуснем все още 2 клипа, след което имаме участие в Пловдив на 26 април в клуб Under City с група Slate и Stereodive, след което смятаме да запишем дебютния си албум лятото. Звучи ми като строен план. Смятаме да запишем албум, имате достатъчно материал за него? Да, абсолютно. Добре, ние ви каним най-официално тогава да заемете своите места на нашата сцена и да ни свирите и второто си парче, след което всеки по пътя си, защото знаем, че той трябва да ходи до Стара Загора, днес има часове. Нали така, не издаваме нещо, дето е тайно. Не. Не. Добре, заповядайте на нашата сцена, добре сте дошли.